Официалната версия, отговорът на странните сигнали, случващи се в Вселената, никога не идват от извънземни. През 2020 година изследователи обявиха, че са уловили много странен мистериозен лъч енергия. Споделиха, че сигналът идва от най-близката до нас звезда сред Слънцето – Проксима Кентавър. Близо до звездата има един газов гигант и скалист свят. Този скалист свят се намира в обитаемата зона на своята звезда и е малко по-голям от Земята. Това означава, че там може да съществува течна вода. Необяснимият сигнал се изместил леко, докато е бил наблюдаван по начин, по който наподобява промяната, причинена от движението на планетата. Най-вероятно ще отнеме време, преди да разберат някакъв начин, чрез който извънземните да се опитват да направят контакт с нас. Кликнете 2 пъти върху екрана и по възможност се абонирайте, за да получавате известие, когато качим ново видео от поредицата.